Здравейте, приятели, здравейте, скъп членове, къде се намираме? Тугра, хранителен магазин, приятели. Знаете мястото. Тугра, магазина, приятели. Доста изгодни цени имат. Сега, в това видео, на бързичко с мен 10 минути, ще видите нещата, които са на промоция. Отделно ще направим едно огромно видео. Там, кои неща искате, долу пишете, приятели. Сега, които са на промоция, минаваме вътре, приятели. Палеца нагоре, да се абонираме канала, приятели. И въпросът ми, как се чувствате? Как ви минава лятото? Къде отивате на почивка? Гърция? Турция? Къде отивате? Долу коментарите, чакам, приятели. Хайде, вътре да влизаме, да видим промоцията. А, палеца задължително. Приятели, влизаме. Ето, Аргел, 10 кг, 430 лири, приятели. Лирата, момента, 700, даже по-наевтино, може да се намери. Ариел, 10 кг, 430. Значи 28 лева там някъде. За аутото, приятели, 8 кг, 240. Приятели, продължаваме и вътре ще видим. АБЦ. Съвът детержен, течен препарат, приятели. 1500 мл, 67 лири. Ето както виждаме. Персил, нашия приятел, приятели. Персил Power Gel Color. Машалла, 199. Значи лирата е 700. Вътре влизаме, само промоционните неща ще гониме. Я да видим Кирас, 35,90. Приятели, а така. И вече и те знаят, приятели. Ето това, приятели. Zen Basil Blueberry, 330, 23 лири, приятели. Продължаваме с Айвалък, Съзма, Зейтиния, 5 литра, 349. Значи 7 по 3. Направете сметката колко излиза това нещо, колко лева излиза. Лирата 700 и Айвалък. Енгин беше доволен от това. Минал 70, той беше взимал 5 литра, приятели. Продължаваме. Отивам на това, тук. Тези, които са с жълти етикети, приятели. Кашкавал 500 грама, 110 лири, който виждаме урло. Значи, приятели, текстю трея маслото 135. Трабзон. 135. Я да видим тук промоционните жълти етикети. И тук е това. Групата видях, че е текстю. Това питате, приятели. 400 грама, 49, значи 700, като го смятаме. 2 лева, 80 лева. И сиренето. Трябва да пробваме. Трябва да пробваме за закуската, приятели. Какво е тук? Чичил пейнера. 180 лири, приятели. Чичил пейнера. Кои неща искате да снимаме целия Тугра магазин, приятели? Това е видео 10 минути. Хайде, максимум да е 12 минути. Промоционните неща. Ето, ярдъмче кашкавала. 600 грама, 125 лири, приятели, които виждаме. Хубаво, вкусно. Кашкавала на ярдъмче. Знаете, даже отидохме в фабриката, приятели. Тук минаваме. Кои неща най-много питате, приятели? Ето това, тези маслините, приятели. Ето тези, много обичате, много харесвате, приятели. И пазара, знаете нещата. Така, продължаваме. И тук, приятели, бесел. Ето това, много питате, приятели. 21 лири бесел, приятели. Значи, още по-ефтино идва. Лефи, колко е това? Машалла. 21. Лефи 40 там някъде идва, приятели. Продължаваме промоционните неща в магазина. Знаете, Тугра магазина. Постоянно снимаме, приятели, четири манта. Обичате ли? 90 лири на килограм, приятели. Мантато, много традиционно нещо за ядене. Турция, приятели. Продължаваме на нататъка. Перилни препарати. А, тук искам да покажа макароните, приятели. Разбра, че такива продукти ще дигат другата седмица. 12,50 филис макароните, приятели. Анкара, същата цена. Приятели, промоционните продукти тук, точно в средата слага всичките, приятели. Дарденел тон. Три порея по 75 грама, 73 лири. Вкусно е. Значи колко лева идва това? Горе-долу 7 по 7, 4 лева 90 ли? И той един став, къде завърши математиката. Ето, салчата, приятели, 830 грама, 40 лири. Ето това е промоция. Тук на средата точно промоционните неща слагат. Мале това какво е, бе? Мале това е направо за целия магазин. Всички може да се храним това. Колко е това? 1705 грама, 275. Цената доста е изгодна, приятели. Така, нудъл. 10 лири, 70 стотинки нудола. Нудола България, колко струва, приятели? Чакам надолу коментарите. Така, промоционните продукти, продължаваме. Тук олио ли виждам аз? Комили. 4 литра, 135 лири.
Maşallah. 4 litre olio prijatelji. Koliko levo iziza? Abi, 8 levo li tam nekada iziza? Omoto prijatelji. Sıvı deterjen, tečen preparat prijatelji. 8 лева там някъде излиза омото. България омото колко струва? Долу коментарите пишете, приятели. Нека всички да научаваме. Така, продължаваме с Юмош. Юмош, приятели, 7 лева. Ето, умокотител. Юмош, 7 лева. 7 лева, машалла. Ето, това меченце, искам да ви взема подарък на Мери. Така, продължавам, приятели, с памперсите. Памперсите, приятели. Джам бебе. Номер 470 лири. 170 лири. Приятели, продължаваме. Я да видим на Силипи. Силипи. Силипито, приятели, продължавам. 56 броя, номер 7XX Large. От 20-30 кила бебета. Приятели, 240 лири. Така, има и Прима. Това, тези, това, което много питате, приятели, Премиум Кер, една госпожа много питаше. Ето, Премиум Кер. Не ги разбирам много. Премиум Кер, тук има цени. Премиум Кер, 380 лири. Номер 3, 4 кг, 10 кг, 60 броя има в това. Така, бързо отиваме на промоция. Какво има, приятели? Елидор шампуана, 67 лири. Искате ли така повече видеа да направим продукта, който са на промоции? 67 лири това. Доста изгодно излиза, приятели. Биоблас, 1000 мл кератин. 130 лири. Ето Биоблас. Продължаваме. Къде е? Към нататък. Первола трябва да видя. Ето го баткото. Здравей. Така, отиваме Первол, приятели. 4 литра. Первол, който го виждаме. 149 лири. Така, набързичко показваме продукта, който са на промоция. Персили. Ето, 199 лири. Машаллах, Авантаж Пауър Жел, 199 лири, приятели. АБЦ-то, 85 лири течен препарат, приятели. 85 лири, 700 ги, като го смятате, изгодно ни излиза. Така, Первола го показахме и малките бутунки на Первол. Супер, тук, приятели, показваме, какво показваме? Вернел, който има хора, които предпочитат това. 56 лири, Вернел. Приятели, Юмоши пред малко показахме. Тези спрейчета знаете, приятели. Фреш. Машалла. Я да видим тук. Силипи екстра клин, юзейте ми зика алусо. 100 броя. Препоръчваме, приятели, това нещо много работа върши. Много работа върши. Тая седмица на промоция, приятели, 78 лири. 5 лева ли там някъде излиза. 100 броя като кърпичка дълга. Много работа върши, приятели. Пирил. Замиене на чините, 100 лири, 7 лева, приятели. Продължаваме с Доместос 2850. Промоционните продукти продължаваме, приятели. И сега да ви покажаме така алото, приятели. Алото, ето както виждаме алото, приятели. Алото, приятели, 7 кг с фейри, който Мери Алексиева много обича, 290. Я да видим тук цената. 500 лири стана, 12 кг обаче. 12 кг, ето. 12 кг, 80 пране. Така, на виниш. На виниш продуктите. На другия станд имаше повече. Така, тук тези дуру гранули, сапуните на гранули. Те, и тези бяхте питали, приятели. Ето, 1600 грама, 212 лири. Приятели, продължаваме. Така, Ариел. Ариел, приятели. Ето, 10 кг, 430 лири. Алото е по-скъп, обаче алото е 12 кг. Така, тук влизаме на бързичка промоция. Елидор, да видя. На средната щанда видяхме 60 кисур, беше с крема. А това е 48 лири, приятели, който виждаме шампуана. Продължаваме Биоблас. Ето това. 58 лири на промоция, приятели. Да съберем 1000 лайк, удари един палец. Ресторекс. 1000 мл на това за косопат. Против за косопат 80 лири. Така, приятели, продължаваме. За по-големите хора. Винаги трябва да покажа и това. Ето, 111 лири, приятели, за
размер M, колко броя има? 9 броя има. Туалетна хартия София, приятели, 32 броя, 185 лири. 185 лири. Тук виждам за кухненска хартия 6 броя на промоция, приятели, 78 лири. Продължаваме. Дроп, приятели, 106 лири. Колко броя? 32 броя. 32 броя, приятели. Значи 7 лева, 32 броя. Така продължаваме с промоционните неща. Водата, приятели, на промоция 5 литра вода, 14,50. Така продължаваме да показваме, приятели, за вас. Палеца нагоре, да се абонираме канала. Чика-чика-чика-чика. Очакваме. Ето мастините, приятели. Ече Гемник премиум за 1 кг, ето с буркана, 155 лири. Мастините. Мастините. Ето патаджан кюзлен миш, приятели. Ето това бурканчето цялото, приятели, 130 лири. Милис Ажвар. Ажвар соса, не знам Турция дали пробвахте. 40 лири, приятели. Заслужава се веднъж да пробвате. Не като лютеница, обаче аз го харесвам. Като по-удобно на лютеница, като сос за закуска. Приятели, продължаваме промоционните неща, да показваме, приятели, какво пропуснахме тук. Нутелла. Нутеллата, приятели, 99,50. България, приятели, ето такъв буркан, приятели, 750 грама. Колко струва? Значи, Турция 7 лева. България, колко струва? Долу коментарите чакам, приятели. Продължаваме с промоционните неща. На Нивея такива, като отивате на почивка, тези са по-евтини, България, колкото знам. Така, тук играчките са на промоция с жълти етикети, приятели. 185. Играчки, ние скоро като имаме деца, ще разбереме колко, кое колко струва. Повече видя ще идва такива, да знаете. Я да влизаме тук, приятели. Оп, Улькер. Ей, тези бисквитки, приятели, 49,50. Улькер, ето тези, 800 грама. Така, хош беш, бисквитките, приятели, 19 лири. Продължаваме нататък, да ви показваме това тук какво е. Корнето, круасаните, 50 лири, 50 лири, приятели. О, доста на оферта, бе. 6 големи броя има. 3 в 1, приятели. 3 в 1 в България колко струва? 3 в 1, приятели, 2,50. Значи това колко стотинки идва? Бабая ефтино стотинки идва. 4 по 7, 27, ага. 40 стотинки там някъде идва. 3 в 1, приятели, в Турция. Изгодно е, според мен. Така, продължаваме тук с промоционните неща. Видеото не знам, вече пак стана дълго. Тук, приятели, алкохола, знаете, в Турция е алкохола скъп. Затова, я да видим тези чашките, 7 лева, 6 броя. Я да обърна така внимание, приятели. По-голямо видео ще направим, онова видео ще е горе-долу 40 минути. Я да видим тук, има ли оферта с промоционна, с четка, нещо. Я да видим. Я, пардон, такси виждам. Сенс 1 виждам с четка, нещо на промоция. Къде си го оставили? Сенс 1. Colgate, айде бе, 17 лири ли? Аха, това 17 лири. Малкото. Супер, приятели, 17 лири. Я да видя от тук. А, тези Rexona, приятели, колко броя? 2 броя, 90 лири. С бакъм, шампуана. Приятели, така, я да видим така, приятели, тук един наш член от пазаруване в Одрин, на това точно цената беше питал, дезодорант, ето, 46 лири, приятели, машалла, Марсиле, този шампуан доста препоръчват, не знам дали ползвате, значи, приятели, Тугра магазина бяхме и... А, навънка, там където са оставили нещата и там трябва да видя. Отивам там, палеца нагоре, крушката. Машалла, приятели. Ето, с клир пак оферта има 85 лири, приятели. С клир офертата 85 лири. Хайде към вънка, който са оставили, точно по излизането и там да видим промоционните неща. Това какво е? Липтон. А, чайчета. Точно това бях видял. Торос 32 литра буздук с лед, като пазарувате нещо, за да може да носите 550 лири, приятели. И тук има и други, приятели.
300 лири. Значи има, зависи от големина, 11 литра 275, е това е 32 литра 550 лири. Е тези масите, приятели, сега промоционните неща и масите, да кажем 60 на 100. Ето тези маси, приятели, 60 на 100, 450, 60 на 90, 425, 70 на 120, 475 лири. Ето тези, които ги виждаме. На тераса също може да се остави, много хубаво ще стои така, приятели. А, Виледа, Турбо, намери рождения ден, който бях поделил, 790, приятели. Аз бях ви замал за 500 лири, лирата когато беше 12-13 стотинки, сега е лирата 7 стотинки, приятели, и това е 790. Така, продължаваме, тук кое остана, приятели, АБЦ-то казахме, течен препарат 67 лири. А това наистина ви препоръчвам, заслужава се, 100 броя има, 78 лири. Ето, 16 броя туалетна хартия, приятели, 137. Машала. Така, Ариел го показахме, промоционните неща. И 7 кг също има, 250 лири. Омото, приятели, 10 кг омото, ето, 330 лири. Акт също... препарата, 90 лири, 9 кг. Най-голямата промоция, 40 броя, приятели, 180 лири. Така, продължаваме да снимаме. Това беше кратко видео за 10-15 минути, каквото може да показваме за промоционните продукти, приятели. Палеца нагоре, да се абонираме канала. По-подробно, 40-50 минути видео ще направя. Долу коментарите чакам, приятели. Тугра магазина, знаете. В Одрин има си паркинг, колкото искате, и аз съм паркирал тук Горбачов, моите кола. Приятели, продължаваме да ви информираме, палеца нагоре и да се планираме канала. Толкова от мен, ама това туалетна хартия 40 броя не е за пропускане. Омото, офертата не е за пропускане. Три в едното също не е за пропускане. Тези малките маси, 60 на не знам колко, 70, 90 нещо, и това не е за пропускане. Приятели, останете с нас. Чао!